Мирослав Антонов успява да открадне топката. Удар на Мирослав Антонов! И това е първи негов гол с синия екип. 2-0 за Левски в 70-та. Подаване е Миро Антонов, в крайна сметка. При третия опит Миро Антонов не сгреши. И това е 1-0 за Левски в 22-та минута. Миро Антонов. Ще стигне ли тук преди вратаря? По-високи обаче Кючуков. Антонов 2-0 за Левски. Объркването в състава на Слави в тази минута бе много голямо. И въпреки че Кючуков е... там да се справя. Грешка на Атанасов. Телкински владява към Мирослав Антонов. Опасна атака на състава на Левски. Мирослав Антонов вече е в наказателното поле. Антонов удар! Втори удар може би на Антонов. Забави се! И все пак 2-1 за Левски. Мирослав Антонов, след като не оскава в първи момент. Кински. И пак Николай Димитров няма засада на крилото. Центриране към Мирослав Антонов. Той успява да спре топката. Все още Мирослав Антонов. Удар! Йов! И това е 3-1 за Левски. Мирослав Антонов. Съдията Георги Иванов, Мирослав Антонов. И това е 2-2. Георги Петков направи крачка в дясно. Мирослав Антонов технично изпрати топка. Thank you.
Още веднъж виждате, няма засада. Отлична работа на Миро Антонов. Шутва се краки, безпомощен Илко Пиргов. Няма как да не поздравим футболиста с номер 9 в синьо-бяла фанелка. Мирослав Антонов, той бе конструктора на първия гол от първото по време сега. Той отбеляза и второто попадение. И хранител в жълто-черно успя да изчисти. Мирослав Антонов сега стреля. Удар на Антонов. Има ли игра с ръка тук? Да. Игра с ръка на футболист на Миньор Перник. Наистина удар. Засилва се Мирослав Антонов. Удар на Антонов и 2-1 гол за Монтана в тази 79-та минута. Гол, Черноморе 3-0. Сега много хубаво подаване, няма засада, това е 4-0. Хубав пас на Цветко Иванов. Мирон Томов възможност. Да видим сега какво. И това е Мирон Томов. 3-1.